през нея като през врата. Врата към един друг свят на безсмъртие, който принадлежи само на този, който е открил свободата. Този, който е отдал сърцето си на други. Всичко. Не можаха да вземат най-важното от нас, българите. Пътищата се разделят и се сливат пак. Ако не тук по тая земя смъка напоена, то след 100 живота, ако Бога е рекал. Беше време, което човек можеше да бъде свободен само по душа. В едно село, в сърцето на Родопа, познах едно момче. Викаха го Йово. Thank you.
гората спеше. Близките дървета бяха толкова вкаменени, че ако човек не чувстваше, те не са мъртви, а само заспали. Мене ми майка разказа, бродили с тези дървета самодиви. Бродя и аз сега по същите места и нямам страх. Не го чувствам. Загубих го и разбрах какво не мога да ми отнемат, когато взеха ми всичко. Сега останах само с тия три. Вяра, надежда, любов. Но по-голямо от тях е любовта. Любовта не е любов, която се променя. Никога не се дели. Тя е там. Дори в смъртта. Самодивите не ги виждам. Те не се показват на всеки човек. Но ги чувствам. Пазят своята сестрица гората. Йово баща си нямаше. Но добре го отгледа като свой роден син. Даде му дърводелски занаят. И заедно поправяха всичко в село, на кой що се бе струшило. Макар отраснал сирак, Йово не бе сам. Имаше си Яна. Всички в село я обичахме. Винаги усмихната, тя топлеше неговото сърце. Красиво е да видиш двама да се обичат. И красиво бе за кратко. Не от съдбата, а времената бяха мрачни. Сиви. И чувствах болка. И чувствах гняв. Душата ми шептеше той, що предстои. Всичко. Не можаха да вземат най-важното от нас, българите. Душата ни. От историите, които знам, злото броди сред нощта. Не. Злото броди навсякъде. Не в горите, не в тъмнината. Злото броди в сърцето на човека и бе около нас. И не иде да има една малка звездица, виждайки неправда дали ще бъде ярка. Не, безсилна ще е тя, ако не е с нея цялото небе. И започнаха те да ми отнеят всичко, що имах. Първи чичо се замина. Не ме е страх от смъртта. Когато я срещна, ще мина през нея като през врата. Врата към един друг свят на безсмъртие, който принадлежи само на този, който е открил свободата. Този, който е отдал сърцето си на други го. Мене скоро ще ме няма знам. Ава моля се на планината. Яна да спаси.
а тя насреща. Мълчи. Не знае. Йово преживяваше отново и отново всичко, което се бе случило. Знаеше, че няма да го оставят. Не го бе страх за него, а за Яна. И чакаше я в планината. Единственият път бе да избягат. Яна стигна водопада. Внезапната хват я докосна, а очите й се спряха на две самодиви, сестрите на гората. За миг се притесни. Йово го нямаше. И побегна. Даваш ли, даваш, Балканджи Йово, хубава Йона, на турска вера. Море, войводо! Кома си давам? Яна не давам на турска вера. Измъчваха го, давеха го. А Йово за неговата Яна си мисли. И пак го питаха и го разпитваха. Даваш ли, даваш, Балканджи Йово, хубава Яна на турска вера? Море, войводо, глава си давам, Яна не давам, на турска вера. Вържете го. Яна нямаше да остават, а Йово нямаше да пуснат. Поведаха го към смъртния му поход.
изтъкваха в планината. Облаците се снижаваха с нея и започваха да приличат на душа. Душа, която обичаше друга душа. Ревът му отекна в цялата гора и продължаваше, не се предаваше. Планината дишеше заедно с Йоло. Дъхът им се сливаше в едно цяло, една сила. Всичко това се превръщаше в едно съвършено завършено тяло, което единствено можеше да направи е да стои изправено до края. Хайде с Богом, хубава Яно. Пътищата се разделят и се сливат пак. Ако не тук по тая земя смъка напоена, то след 100 живота, ако Бога е рекал,